За да устояваш, трябва да имаш устой. Те трябва да са изградени. Трябва да имаш морал, който да следваш. Иначе, какво да устояваш? Елате ми на старта! Да устоиш на времето и на бурята отвън. 4 по 4. В днешното време ние трябва да устоим на лъжите. За много години. Честита нова година. Как сте? Как е внучето, господин Борисов? Песни пеете ли му? На Галяно казвате ли му по някакъв начин? Той ми казва дедо. Аз му казвам, не е страшно да си дедо. Сине, лошо е с баби да спиш. Моите устои са вярата в доброто, вярата в Господ и вярата в това, че когато работиш и си последователен в това, което правиш, и си добронамерен в това, което правиш, неминуемо ще успееш. Заради такива тапанари, пияници, розови кристали, парапети. То се набутало вече от опарата. И си се такова. И си се върти, да. Навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, yes. това штърки ли са? Ще види доп, yes. Ще види дип, ще види дабл, yes. Елате ми на старта. 4 по 4.